хората, които ми казват, че не могат да стават рано. Аз ставам между 5 и 6 часа всяка сутрин. Те стават 9-10 и после ме питат защо успявам, как успявам и така нататък. Когато имаш цел, която гониш, винаги имаш причина да станеш. Винаги си по-продуктивен, когато станеш по-рано. Винаги имаш повече време да свършиш нещата, които искаш да свършиш. Ако спиш, си поспиваш мечтите общо взето. И никога няма да ги постигнеш, а винаги ще задаваш въпросите как другите го правят. Така че не е толкова трудно да се стане рано. Много по-трудно е да спиш. Да поспиваш мечтите си. Thought I couldn't breathe without you. I'm inhaling. Thought I couldn't see without your perfect vision. Thought I couldn't last without you, but I'm lasting. Thought that I would die without you, but I'm living. Thought that I would fail without you, but I'm on top. Thought it would be over, but now, but it won't stop. Thought that I would self-destruct, but I'm still here. Even in my years to come, I'm still gonna be here. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. Какво става, хора? Вие сте с втори епизод от моята поредица Пътят към IFBB Pro. Надявам се първият епизод да ви е харесал. Във втория епизод обаче ще говорим малко за тренировки, стига сме готви. Днес ще ви запозная с моята тренировка номер 2 за седмицата, която е дърпащи упражнения. Гръб, задно рамо, трапец и бицепс. Много хора при тренирането на гърба имат оплакването, че не усещат мускулите си. Това е поради простата причина, че гърба нямаме визуален контакт с него и много трудно можем да видим как работи той. Тук трябва супер много да се фокусираме, за да можем да го усещаме като хората. Без да губя излишно време, ще минем към упражненията, които изпълнявам. Започвам с набиране, широк хват. Първите тренировки винаги са ми с широки хватове. Работиме за широчината на гърба, да го направим по-V-образен. Имам 3 серии по 10. Старая се да покачвам тежестта всяка възможна тренировка, ако е възможно, ако не, без тежест правя. След третата серия имам дроп серия, която е на съпорт машината или на някой скрипец. В случая го правя на съпорт машината. Тя е 12 повторения с задържане 2 секунди в пикова точка горе. След което преминаваме към горен скрипец вертикален с подхват. Имаме една серия 12, една серия 10, една серия 8 и още една серия 8. След нея следва отново дроп серия 12, 10, 12 повторения, без никакви задържания. Просто да напомпваме и се фокусираме хубаво, да усетиме мускулът как работи. След което преминаваме към пуловър, едно от любимите ми упражнения за широчина на гръдния кош, на латисимусите, като цяло на целия гръден кош се развива от това упражнение. Дори корема работи супер много, изключително любимо упражнение ми. Имам 4 серии по 15, старая се да разтягам максимално на всяко едно повторение. Старая се разтискам максимално, както виждате при мен движението е доста по-различно, може би от при повечето хора. Не вдигам дъмбъла толкова високо, старая се да натискам с лактите, за да мога да накарам латисимуса да избута и да направи движението, а не трицепса и гърдите, защото и те също участват, ако не внимаваме. След пуловъра минаваме към гребане с надхват. Отново имаме 4 серии, 2 по 10, 2 по 8. Старая се да съм успореден на земята.
Не прекалявам с тежестта, но естествено се опитвам да правя максимално тежко, доколкото ми позволява гърба и доколкото ми позволяват ръцете. Не винаги работя с фитили, но в последно време се опитвам да се зауча да работя с фитили, за да мога да усещам още повече гърба. Имаме гребане с дъмбел, 4 серии по 10 повторения, супер фокусиран, супер бавно движение. Стараем се да стискаме. Лично аз какво правя при гребането с дъмбел, представям се, че тежестта ми е закачена за лактите и самото издърпване идва от самия лакът, за да можем да накараме гърба да работи максимално. След това имаме тяга за финал. 1 от 10, 2 по 10 и 2 по 8. Естествено, на края на тренировката няма как тежестта да е толкова висока, така че работя с колкото ми позволи гърбът, колкото ми позволи отново хвата, но се старая да стискам максимално лопатките при всяко едно повторение, за да мога да активирам максимално гърба. Всички ви е ясно, че мъртвата тяга не е само и единствено за гръб, но при правилно изпълнение, при правилна техника може да придаде много хубав плътна визия на гърба. След което минаваме към задно рамо. Обратна флайс машина, 4 серии по 15. Внимаваме с темпото, внимаваме да не вкарваме много трапеци, защото доста често играе той също в движението. Но всичко с времето се напасва. Започваме да усещаме повече мускулите, започваме да усещаме кои мускули работят повече от други при дадено упражнение, така че с времето абсолютно всичко ще се дойде на мястото. След това минаваме към фейспул, 2 по 12, 2 по 10. Стара се да задържам леко на всяко едно повторение, не винаги успявам, но идеята е да натоварим максимално задното рамо и да изолираме максимално трапец. За целта отново не издърпваме прекалено дълбоко и назад. Разтваряйки въжето, до тук е напълно достатъчно. Самото движение трябва да е с разтваряне на въжето, не само да го дърпаме, защото ще вкараме прекалено много бицепс, да го разтваряме леко. Имам трапец, 5 серии между 15 и 20 повторения. На Смит машина или с дъмбели редувам ги упражненията, така че да мога да разнообразявам тренировките, да не ги правя еднотипни всеки път, така че нещата се получават. След което преминаваме към бицепс. За бицепс имам само 2 упражнения, сгъване с крив лост, 4 серии по 10 повторения, старая се да качвам естествено на всяко едно повторение. Едната тренировка го правя на по-тесния хват, другата тренировка го правя на по-широкия хват, за да може пак да се разнообразява и да не свиква мускула на едно и също нещо. След което имам бицепсово сгъване с лек наклон, 4 серии, отново по 10 повторения. Не мога да работя вече с много голяма тежест, защото мускулите са ми доста изморени още от гърба, но мога да се фокусирам върху правилната и перфектната техника. Общо взето това е моята тренировка за дърпащи упражнения. Втората тренировка за дърпащи упражнения е 2 дена след това. Тя е малко по-различна, но нея ще я видите по-напред в клиповете. Силно се надявам да ви е харесало, силно се надявам да изгледате целият епизод. Ако имате нещо, може да ми го напишете в коментарите. Ако имате съвети, ако имате неща, които искате да видите, също можете да ги напишете в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, не забравяйте да харесате клипчето и да го споделите, разбира се, на приятели, ако смятате, че би било полезно. Спомням си като малък си мечтах да стана футболист. Може би като всички малки деца, като всички на площадката около мен, аз исках да стана футболист, професионален футболист. Какво правих, за да го получа? Не спирах да играя всеки божи ден. Сутрин, обед, вечер прибирах се само да хапвам, прибирах се само да ме видят нашите, че съм окей, и отново излизах с топката и с приятелите, за да ритам. Още преди първи клас аз ритах. В момента, в който проходих, може би съм започнал да играя в футбол. И така до 10 клас, което се пара точно преди 10 години. Смятам, че ако давам всичко от себе си, аз няма да спра да се развивам още 10 години. Смятам, че всеки един от вас може да постигне каквото иска в живота си, стига да не спира да се бори за него нито за миг. Защото точно там и точно това определя шампионите от загубилите.